Изкуственият интелект във всичките му измерения ще бъде сред най-въздействащите върху живота ни феномени. И не случайно много изследователи го определят като последното човешко изобретение, казва Марияна Тодорова. Именно за това книгата и изкуственият интелект цели да запознае читателите с най-новите дискусии за изкуствения интелект, както и да очертая опасностите и възможностите, които ще се открият чрез него в функционален и морално-етичен аспект. Като работата е структурирана в теми като Европейският дебат, какво трябва да знаем за приложната етика, ролята на държавата или изкуственият интелект като балон. Авторката на книгата Марияна Тодорова е доктор по футурология и изследовател в Института по философия и социология към Представител е на глобалния Тинк Танк Милениум Проект в България и е член на Световната академия за наука и изкуства. Участва в множество конференции за изследвания на бъдещето и футуристика. А книгата и Изкуствен интелект ще ви въведе по-достъпен начин в дебрите на тази така важна за цялото човечество тема.